Коя е най-високата планина в България? Стара планина, Пирин, Рила. Би ли се справил без трите опции? Мислете бързо. 3, 2, 1. Втори лесен въпрос. Ще успееш ли 4 от 4? Кой е най-големия град в Северна България по население? Русе, Плевен, Велико Търново. Ако се чудиш, и аз се чудя. Но отговорът идва. 3, 2, 1. А сега ще ви затрудня ли? Кое административно деление обхваща по-голяма територия? Община, район, област. Още малко и ще разберем дали си прав. Готов ли си? 3, 2, 1. Продължаваме веднага след като ви кажа, че ще е супер, ако ме последвате. Казах ви го. Коя е най-голямата област в България по територия? А ти знаеш ли дали твоята област е в топ 3? Бургаска област, Пловдивска област, Софийска област. Всеки лайк помага на канала ми. Жирафчета, кой е верният отговор?